Швейцария не е страна членка на Европейския съюз. Затова и помощта, отпусната от швейцарските ни партньори, няма общо с парите по европрограмите. Вече се договорихме, когато говорим за използването на швейцарски опит, да следваме максимата adapt, not adopt, т.е. не да копираме пряко моделите, които има, да се опитаме да ги съобразяваме с българските условия. И още нещо много важно, да не говорим само за изпълнение на проектите, да се опитаме да стартираме реформи в сферите, които са финансирани, за да може да имаме по-дългосрочен резултат. Това не е просто трансфер на пари. Това е взаимодействие. Трябва да копираме двустранни подходи, тъй като ние не сме държава членка на Европейския съюз. С този принос ние искаме да сме част от европейската кохезионна политика в страните членки. Швейцария ще подпомогне столична община с 28 трамвая втора употреба, които досега са се движили по улиците на град Базел. Те ще изместят старите превозни средства, движещи се по линиите 3 и 12. Най-трудното и най-скъпото, това е подмяната на трамваите. След метрото, всъщност, това са най-големите инвестиции, които се изискват и затова е и най-трудно. Само ще ви припомня, че един от новите трамваи е на стойност 1 660 000 евро. Първият трамвай ще пристигне в столицата през 2016 година. Останалите до 2 години по-късно.